Здравейте, Судори! Аз съм Алекс и изглеждам така, защото тъкмо излизам от банята. Косата ми още е леко мокра, но реших, че днес искам да пробвам да направя първия си влог, тъй като днес утре и в други ден ми предстоят малки пътувания насам натам из България. С приятели ми решихме да си организираме малък роудтрип, така че реших, че това е перфектният момент да пробвам да направя влог. Аз много обичам да гледам влогове. И затова, не знам, реших и аз да пробвам, да видим какво ще стане. Надявам се да събера достатъчно материал от 3 дни, за да направим нещо. Сложих малко грим, накъдрих си леко косата, за да има някаква форма, преоблякох се и само ще си направя кафе и тръгваме за Разград. За сега все още не ви казвам целият маршрут, по който ще минем, тъй като все още не сме абсолютно сигурни откъде ще минем и какво ще правим. Най-вероятно сте го видели от заглавието на видеоклипа, но и за нас още е мистерия. Знаем точка А, знаем точка Б, но по средата може да излезе всичко. Затова, нека преминем към монтажа на пътуването. Ние вече пътуваме в едно село преди Разград сме и е ужасно топло. Сутринта не беше така. Хей, здравейте! Ние най-накрая стигнахме в Разград. Много е топло, по-топло отколкото очаквах да е и мисля, че не съм си взела подходящи дрехи. Взех си едни дънки с кръпки и разни потници, обаче бях си сложила една рокля в багажа, но я махнах, тъй като си казах, че погледнах времето и го дава да е около 24-5. Си казах, не ми се мръзне с рокля. Ами ще си умра от жега. В мен съм с такава една тениска, странна и черен клин. Обичайното за сезона, да ми е удобно да пътувам. И между другото, аз като малка имах точно такъв същия чолкър. Едно време не се казваха така, не знам как се казваха, просто странни еластични гердани. И сега си взех, този беше в комплект с още два от Ню Йоркър. Първо този не го харесвах изобщо, но днес го сложих и се почувствах се едно отново съм дете. И точно когато много ги търсех и живеех, буквално с това мама беше сигурна, че ще се обеся докато спя. Но да. Стигнахме, топло е. Сега искам да ви покажа гледката от тук, тъй като е невероятна. После ще иде на другата тераса да ви покажа гледката, тъй като там се вижда по-голямата част от града. Но е изключително спокойно и хубаво. И тотално мога да падна от тук, но нека да се престаравам. Ето това там в далечината е хотел Разград, общо взето най-високата сграда тук. Много е красиво и е много спокойно. Между другото, ние тази вечер тук сме заради мача реванш на Лудогорец и Žalgiris, мисля, че казвам името правилно. Обаче приятелят ми не успя да си намери билети. В крайна сметка всички ще гледаме матча от телевизора вкъщи, въпреки че стадиона буквално на 5 минути пеша е там, но за съжаление той няма да ходи. Затова сега ви оставям, отивам да хапна. Надали ще се разходим из града. Ако се разходим, в което силно се съмнявам, ще снимам нещо, обаче матча от 9 ще стане доста късно, а ние даже още не сме яли. Затова ви оставям и предполагам, че ще се видим утре сутрин. Ако не знам, гледайте каквото следва сега. Казах ли ви, че е страхотно? Добро утро! Уау! Тук днес е много ярко и мисля, че ще ослепея.
Ей така, тук ще го направим. Добро утро, въпреки че вече не е толкова утро и аз не ставам сега. Часа е почти 10 и след малко ще тръгваме, като крайната спирка за днес е Варна, но по пътя имаме 2-3 други спирки, така стопчета, така че мисля, че днес ще е доста интересен ден. Днес е топло и съм с този потник. Мисля, че ще изляза навънка, за да ви го покажа. Е така, може би. От Ню Йоркър и с дънки. С дънки, с кръпки. Това ни е аутфита на деня, както и чокърчето, което вече разбрахме, че много ми харесва. Чакам приятеля ми да се качи, палим колата и тръгваме. С вас ще се видим на първата ни спирка. Хей! Ние сме на Абритус и сега ще ви покажа кадрите, които заснех тук. Много е красиво и в момента стъпвам по един мост и отдолу мога да видя тревата, общо взето, която е на 2 метра под мен и е доста страшно, но Васко и там се информира за северната стена, на която се намираме ние в момента. Ето тук. И така нататък. И ето там е била портата, северната порта. Малко ми е странно да говоря на камерата навън, но пък тук няма никой. И не съм сигурна дали не влязохме някъде отзад. Много е светло и не ме виждате. Не съм сигурна дали не влязохме някъде отзад, защото никой не поиска да платим вход. А в другия край на крепостта видяхме, че има вход, но хей, ние какво можем да направим? Табелата сочеше насам. Успешно се приземихме в Шумен, даже и кафенци бихме. Стигнахме горе на платото на Шумен и тук климата е супер различен и е много приятно. Сме в горското училище. Какво се смееш? Сега отиваме към паметника. Умряхме от жега от Шумен, но си взехме огромни сладоледи, които най-вероятно вие ще видите. Така че беше приятно. И в момента се намираме на паметника създател на българската държава, който, ако не сте били, ви окръжавам да посетите, тъй като е страхотен. Тук зад мен са фигурите на някои български владетели, като ще включа сега снимки и записи, които направих преди малко с имената на владетелите. И между другото, като дойдете тук, жената ви дава едно ето такова информационно листче, за да си прочетете кое какво е. И много образователно и хубаво, научих много интересни неща. А любимата част от целият паметник са ето тези пана зад мене. Ще ви ги покажа тях сега, като ще ви кажа и кое какво е, тъй като е много интересно. А гледката към града е невероятна и сега ще я видите и нея.
Хей, накрая стигнахме във Варна и след малко тръгваме към морската градина. Така че най-вероятно ще се видим, когато сме там. Прекарахме доста добро време в мола и си купихме някои много интересни неща, включително и карта на България, в която си изтръгвате там, където сте били. Аз от много време искам такава. Така че можете да ги намерите в книжарница Orange или на shantavo.bg, мисля, че сайта. Ще го напиша тук, в случай, че съм се объркала. А между другото, в момента, където съм, има страхотна гледка. Съжаление, не към морето, към блокчета. Но хей, ако фокусира. Гладен, както винаги. Ние се нагласихме, правихме, сложих малко повече крем за снимки и тръгваме към морската градина. Намерихме си куче приятел, Бъхлю. Той ни съпровожда по екопътеката и е много топло. Сега сме в Провадия и вървим по екопътека нагоре към крепостта Овеч. И по пътя щяхме да се загубим няколко пъти, тъй като GPS-а показва едно, а пък картата, как се казва, табелите показват друго. Но успяхме да стигнем до тук. Не съм във фокус. Ужас. Ще се видим, като стигнем горе. Носим си тъжни студентски сандвичи с краставица и с кашкавал, които общо си мъкнем от Търново. Но сега е момента да ги изядем, защото сме гладни. Може би и Бъхлю ще намаже. Успяхме успешно да се качим на платото и сега отиваме към самата крепостна стена на колна черта пътека. Стълбите, по които се качваш, са такива извити. Най-вероятно ще видите от снимка. Така извити и е много гадно, ако ме е страх от високо. Но аз не умрях. Това е най-важното в случая. Хей, ние току-що се прибрахме и аз изглеждам така, тъй като си взех душ и си направих маска, за да си почистя лицето, тъй като имам чувство, че за тези 2 дни пътуване лицето ми просто се задръсти с всякакви гадории. Затова грижа се за себе си. Надявам се този влог да ви е харесал. Съжалявам, че го завършвам в този вид, но
Сега някак трябваше да го завърша. Днес, последния ден, не беше нищо, кой знае какво интересно и влогвах по-малко, тъй като аз шофирах на връщане. Все пак трябваше да се редуваме. Да, ако видеото ви хареса, дайте палец нагоре и ми оставете коментари отдолу, дали сте били на някои от местата, които аз показах в този влог. Ако не сте, къде искате да отидете. И разбира се, ако имате предложения за видеа, които искате да видите от мен, както виждате, разнообразявам канала си. Все пак петък си получавате видеото с видеоурок за маникюр и понякога през седмицата има и бонус видео, както казах вече. Надявам се това да ви харесва. Не ходя много насам натам вече. Така че надали ще има влогове супер често, но ако има нещо интересно и на вас това ви допада, аз ще съм щастлива да снимам. Руфас откача. Къде си, бебе? Покажи се, хората искат да те видят. Ето го Руфас. Руфас махна. Да. Чао, сладури, и до скоро.